най-големият проблем с така наречените регионални инспекции? По какъвто е проблем да бъдат сезирани, там отговор е един и също, всичко е наред. Всичко е във форма, всичко е наред. Тук решението е едно и то не е само за Благоевградската РИОСВ. Решението е едно, тъй като се затварят очите и тези в Стара Загора, и тези в Бургас, и тези в Русе, и тези в Враца. Решението е едно, просто тези органи трябва да бъдат разформировани и да се направят наново. И го казвам съвсем отговорно. Като човек, който е бил омбудсман, бил е в парламента, няма никакъв друг начин да бъдат накарани да работят в интерес на хората. Сега да кажеш, че тия станции, понеже това не е само тук, признавам. Същото е в Благоевград с един индустриален замърсител. Същото е в Нова Загора на градус с една станция за биомаса. Същото е в село Труд. Същото е в Търново с Кроноспан. Същото е в Бургас. Същото е в Враца. Там отговорите са едни и същи. Всичко е в норма. Сигналите са фалшиви или нямате никакви основания. Всичко е наред. Така че това е единственото решение.